Назови певец, който започва с буквата К. Ако каза Криско, губиш преди да сме започнали. Не казвай същото като мен, или си елиминиран от играта. Въпрос 2. Задръж коментар бутона и избери едно от еможитата. Ако избра това еможи, си вън от играта. Цъкни 2 пъти по екрана, ако си още в играта. Трети въпрос. Избери някой от 4-те нинджа спинера. Аз избирам белия, ако избра белия спинер си елиминиран. Ако искаш и ти такъв як спинер, влез в линка в биото ни, но побързай, остават последни бройки. Четвърти въпрос. Избери някой град в България. Ако каза Варна, съжалявам, но си вън от играта. Последен въпрос. Подготви се, защото е невъзможно да успееш. Кой е първият човек, който ти излиза, когато натиснеш бутона за споделяне и после още? Казвам, че е майка ти.